Аз съм Пламен Димитров. Аз съм Веселина Михалкова. Ние сме семейство Дилофуа. Ние също сме семейство. А, в клетка за пеперуди. Да, а това е нашето дете. В клетка за пеперуди. Да. А, което ние ще оженим... За нашата дъщеря. В клетка за пеперуди. Разбира се, повече подробности около сватбата и други приключения на 4 октомври, 19 часа, културен дом Нефтохимик Бургас. Билети на касата на операта, часовника и Грабо БГ.